случай на инцидент, всяка секунда е от значение. Затова е важно всеки участник в движението да реагира правилно при поява на автомобил със специален режим на движение. Основното, което трябва да знаем е, че в спешна ситуация тези автомобили най-често използват така наречения авариен коридор в средата на пътното платно. При двулентов път всички автомобили в дясната лента следва да се изтеглят максимално надясно, а автомобилите в лявата лента – вляво. При трилентов или по-широк път следва всички автомобили в най-лявата лента да се изтеглят вляво, а всички останали вдясно, освобождавайки пространство за преминаване на автомобила със специален режим на движение. Тези правила важат дори при наличие на аварийна или бус лента, тъй като е възможно тя да бъде заета от автобус или аварирало превозно средство. Как да действаме при пожар в превозно средство? Първо, спрете автомобила възможно най-бързо и изключете двигателя. Излезте от автомобила. Ако има други пътници, помогнете им също да излязат навън. Ако пожарът е в купето, използвайте пожарогасители от колата си. Издърпайте предпазния шплент и насочете дюзата към основата на пожара, натискайки ръкохватката. Затварянето на вратите и прозорците също може да помогне за погасяването на огъня. Ако излиза дим от двигателния отсек, издърпайте ръчката за освобождаване на капака, но не го отваряйте. Пръскайте с пожарогасителя в образувалата се пролука и предната решетка. Ако пожарът е голям или е в задната част на автомобила близо до резервоара, отдалечете се и незабавно се обадете на телефон 112. Пазете дихателните пътища от дим и пари. Използвайте светлоотразителна жилетка или триъгълник, за да предупредите останалите участници в движението за опасността.